Здравейте, скъпи мои Блеславчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслав, в нашия канал. Правя това видео, за да ви дам информация как да манифестирате искате от Вселената по моя личен опит. Предисторията при мен е върху една ситуация, за която си бях правила личен ридинг на самата мен. Ситуацията като цяло беше от така ключово значение за мен. Но не само заради самата ситуация, защото аз исках да имам валидация върху мен, моята интуиция и моите умения като цяло на какво ниво са и как се развивам. И направих аз даден личен ридинг и казах така. Предизвиквам Вселената, това, което съм видяла, да се случи в еди какъв си срок. Поставям срок с конкретна точна дата и час, нали? До 12 часа вечерта, на еди коя си дата, това нещо трябва да се случи. Ако аз не получа положителна обратна връзка, такава каквато съм видяла в самия ридинг, значи, че един вид Вселената ми казва, че аз не мога да видя ситуациите за себе си и един вид ми дава, как да кажа, демотивиращо послание, че нещата не са окей, когато става въпрос за самата мен и това да си правя ридинг на самата мен. Защото, що се отнася до другите хора, аз там нямам никакви съмнения, противоречия и така нататък, но човек, когато става винаги въпрос за него, винаги има едно такова усещане да не би нещо да сгреша. И съответно поставих такъв залог, казах си, ако това, което съм видяла, не се случи в този срок до този час, това означава, че аз на себе си не мога да си видя енергията и това би разклатило много сериозно моята вяра в самата мен, ако ще. И в това, което правя, и в това, което се развивам и в интуицията ми. Ако това нещо, което съм видяла, се случи, т.е. така както съм го видяла, в уречения срок, в уречения часови диапазон, това означава, че всичко, което съм видяла за себе си, като цяло е 100% така и това потвърждава и валидира мен, като човек, който се развива в правилната посока, надгражда интуицията си, надгражда знанията, уменията си, т.е. това ми дава 100% отговор. Поставих този залог и очаквах или да, или не. Тоест, тук не беше 100% трябва да стане да. Аз дадах избор на Вселената, като и казах, дай ми някакъв отговор. Да или не. Просто това нещо на мен ще ми даде ориентир от тук и за напред как да действам. Дай ми го в този часови интервал, дай ми го в този срок и зачаках. Съответно бяха около 10 дни като срок, като период и зачаках да настъпи някаква развръзка. Като залога, както ви казах, беше много голям. Не заради самото нещо, дали ще се случи или не, то не е било от някакво, как да кажа, ключово значение, както се казва, не е било на живот и смърт. Беше за самия залог, дали съм права или не съм права, дали умея да предвидя нещата или не умея, т.е. залога беше по-голям, много по-голям. И реално погледнато Вселената ме остави наистина много да се гърча, защото буквално до последния ден на самия срок нямах никакъв резултат, при което особено в последния ден на самия срок аз започнах, целият ден ми беше много напрегнат, започнах супер много да се сдухвам, така да се каже направо, нали, вече го бях отписала това, казвам си, не, това няма как да стане. Минава, нали, последния ден вече от срока, той е 24 часа, минават 4 часа, 6 часа, 8 часа, 10 часа, 12 часа, нищо не се случва. И аз просто направо е така седя и си казвам, не, просто отчаяна съм, нямам надежда, това няма да се развие, няма да се случи, ще загубя вяра в себе си и така нататък. И ако искате ми вярвайте, беше останал само един час от подадения от мен срок. И някъде 45-50 минути или
Да, толкова си някъде, 45-50 минути преди да изтече срока, нещата, които нали, бях предвидила, се случиха чрез физически случвания, действия и така нататък, каквото си бях заложила като развитие и развръзка. Обаче искам да ви кажа, Вселената ме изгърчи просто буквално до последните минути и ме накара да загубя надежда в един момент. Аз 3-4 часа преди това нещо да стане, аз вече бях загубила надежда и бях си казала не. Просто нищо няма да стане и е така в себе си имах, просто усещах един гняв и си казвам, добре бе, защо така не се получи, защо аз тая прогноза, това нещо го направих толкова пъти, защо не се получи. Един огромен гняв в мен и си казвам, това не може да е така, не може да е истина, защо? И вече казвам ви, бях загубила надежда, тоя гняв в мен е така ври-ли-ври и изведнъж точно в момента, в който бях най-завряла от гняв, изведнъж бам, нещата почнаха да се подреждат. И то се подрежда в физически план, чрез други хора, ситуации и така нататък. Но много ме озори Вселената, обаче нещата все пак се валидираха, което за мен, както ви казах в предисторията, валидацията е много с голям залог и наистина бях готова каквото ще да става, просто да имам отговор да или не, относно мен, моята интуиция, моите умения и така нататък. Говоря тук в конкретика за самата мен, защото пак казвам, когато става въпрос за други хора, изобщо съм абсолютно безпристрастна, без съмнения и така нататък. Вие виждате постоянно има обратни връзки в ежедневна база, ви качвам кой какво е почувствал, какво му се е случило от личния рейдинг и така нататък. Дори нямам, как да кажа, потребност на този етап да се валидирам пред аудиторията, така да се каже, дали познавам или не познавам, който иска може да опита, който не иска да не опитва, който не е готов да изчака, който е готов да действа и така, в смисъл, нямам нужда аз за себе си на някой нещо да доказвам, просто ми е хубаво и приятно, когато хората са доволни и нали, успявам така да ги освежа в някакви моменти, когато наистина са и паднали, защото една прогноза тя не е важна само в идеята дали ще се реализира или не, а важна в идеята така тя да те подкрепя и да ти носи някакъв вид утеха в трудни моменти, в други моменти, когато наистина трябва да действаш, да си смел и да така да вярваш в себе си, т.е. тя е до голяма степен психологическа помощ за това да направиш дадено действие или да си се подпомогнеш в труден етап и момент. Много хора казват нали, в канал, че то като терапия им действат, някой път да си слушат ридинга или да слушат моя глас като релаксация, като голяма част от самата прогноза е именно това, да успокои ума или пък да го вкара в режим на решителност, за да може да човек да коригира дадена ситуация. Така че на този етап аз нямам никаква необходимост да се валидирам пред никой относно това. Не обичам да казвам на някой, направи си личен рейдинг, трябва да си направиш личен рейдинг или нещо подобно. Просто оставям хората сами да си го почувстват, ако имат някакви въпроси и така търсят своите отговори. Ако аз съм техния човек, как се казва, welcome, заповядайте, на разположение съм. Но ако ли не, няма проблем. Просто живота продължава, както се казва, и всеки намира своя път и своите отговори по един или друг начин. Та, тук сега е извода от моята ситуация. Как манифестираме към Вселената, как поставяме условия. Първа точка, първо трябва да заявиш даден срок. Втора точка, трябва да си готов и на най-положителната развръзка и на най-отрицателната. Тоест ти да си готов на идеята каквото и да стане, аз ще приема ситуацията и ще продължа според резултата, който имам в посоката, която имам. Тоест трябва да си готов да загубиш или да спечелиш. И трябва и за двете да си 50 на 50, т.е. да не си пристрастен. Разбира се, в тебе остава надеждата да е да на това, което искаш, но в случай, че е не, да си кажеш окей, дори да е не, готов съм да приема този отговор и тази съдба и действам в тази посока и няма да се обръщам назад.
подаден казус или ситуация. Тоест, за мен ето този момент е много ключов, освен да поставиш срок, да си решен, че това, което ще се случи на база отговора, който се получи от Вселената, ти ще го изпълниш. И да зачакаш, нали, вече съответното нещо да се случи, да се реализира. Смятам, че винаги Вселената ще даде отговор, но ще даде на тези хора, на които наистина са готови да последват напътствието и да последват съответно съдбата си. Като цяло в моята ситуация, разбира се, че аз съм се надявала на положителна развръзка, защото залога, както казах, беше много голям. Но в крайна сметка, дори да беше не, в някакъв аспект това ще да разплати вярата ми относно мен и моите прогнози относно самата мен. Но пак щях да се справя по един или друг начин, но когато нещата се получиха така, както ги бях видяла, за мен това беше, няма такъв подарък. В смисъл, това е най-големия подарък, който мога да получа, от гледна точка на това, че тая самата ситуация, която аз съм я предвидила в ридинга, тя не е толкова ключова и важна, колкото че чрез нея получих много по-ключов и важен отговор за мен. А именно, че всичко, което виждам за себе си, за моя път, за моето развитие, защото аз си правя много често духовни ридинги, за да мога да се напътствам, понеже наистина така доста интересни и сложни казуси ми се завъртат понякога. И аз, ако не са ридингите да се напътствам, просто бих се изгубила. Наистина, може би това при един средностатистически човек с нормален живот и карма няма да е толкова, нали, ушашавен, но аз имам нужда постоянно да си правя духовни ридинги, да виждам на къде съм сега от тук и за напред, какво трябва да направя, какъв ми е урока, защото иначе просто става много сложно. И когато аз сега съм валидирала, че всичко, което виждам, всичко, което бивам напътствана от енергията, е така както е, това ми дава едно спокойствие, една увереност, една сила, че всичко ще бъде наред и че трябва да вярвам на 100% в моя път и в моята мисия и в себе си и в предназначението ми. Така че това е начинът, по който манифестирах тези неща. Срок, решимост, залог. Срок, решимост, залог. И да последваш съдбата си според отговора на Вселената. Това беше, скъпи мои. Надявам се, съм била максимално полезна с това споделяне, което така да ви насочи и вие как да действате. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Blessed love!